Добър ден и от мен! Шарените кюфтета са много богата рецепта за готвене на открито. Скара, барбекю, грил, както го наречете, все ще е добре. Ще започна с нарязването на много ситно на кромит лук. По принцип, тайната на сочното кюфте е в лука. Колкото повече сложите, толкова по-сочни ще бъдат. Можете да го скълцате на ръка, можете да го наситните и с чопъра, дори може да го пюрирате, слагате и бъркате. Каймата трябва много хубаво да се умеси, за да стане сочно кюфтето, да престои с подправките и тогава се оформя и пече на скарата. Хиляди са рецептите за кюфтета и това е още един пример колко много варианти могат да се получат. Те са от най-популярните във всички кухни по света. В Италия, в Франция, навсякъде ги има, навсякъде ги наричат по различен начин. Но винаги основният продукт е едно – мляното месо. Така, а към мляното месо трябва да се прибавят подправки, кромит лук и така, ако решите сами да мерите кайма, знаете правилото. Вземате по-шарено месо и като вземете шарено месо, хубаво е да има джулан, това наистина е прекрасно месо за мелене, малко врат, плешка, може и малко гърдин, много малко. И мелите на едрата решетка и след това на по-финната. Като подправите каймата, оставяте да престои и тогава оформяте кюфтетата и печете. Тук подправките са повече от интересни, защото освен традиционната сол, слагам соев сос. Съставка, която много бързо превзе българския вкус, том трапеза и вече соев сос има навсякъде. И в селския магазин, и в градския хипермаркет. Продължавам с подправянето, като слагам и чубрица. Една чайна лъжичка. Слагате черен пипер на вкус или бял, какъвто прецените. Вече има много видове. Остана само да посоля, обаче съвсем малко. Кюфтетата са предназначени за скара или за грил тиган. Започвам сега да меся хубаво. Периодично мокри ръцете и трябва хубаво да втрия подправките. Продуктите, лука, всичко да стане част от каймата. Така при половин килограм кайма почти 100 мл вода може да се поеме. Зависи от каймата и от месото. Това е първата стъпка. От какво ще станат шарени? Кисели краставички и кашкавал. Това са другите продукти. Сега, преди да продължа с месенето, ще добавя киселите краставички, защото щях да ги пропусна. Кашкавала, за да не ми се залепи за скарата кюфтето, ще го сложа като плънка. 2 кисели краставички. Са достатъчни, ако са средно големи. Режем. Ето такива лентички оформям в началото. А след това тези лентички една върху друга на пръчици. И въпросните пръчици стават вече на купченца. Краставичката е едно велико изобретение. Всички тези туршии са създадени в Китай. Китай е дал много на хората. Във всяка една област. С туршия можете да сготвите много неща, не само да мезите. Ето това е моята плънка, която сега трябва да добавя и да продължа с месенето. С мокри ръце вземате топчица. По-голяма. И притискате добре между дланите. Това е втората тънкост, правенето на кюфтета. За да изкарате въздуха от каймата, доколкото го има. Притискате, оформяте. И като направите такава топчица, се прави кратерче, в което ще сложа от кашкавала. Ей така. Нека да бъде вътре. Сега прегъвам на две, като елипса. Това е ясно. И с затворената страна надолу започвам отново да мачкам. И внимателно сплесквам. Без да се бърза. Грил тигана е също една прекрасна алтернатива на скарата. Само че дими. Този дим обаче е божествен. Хубаво е да загреете на средна степен котлона, когато печете кюфтетата. Така изчаквате около 4 до 5 минути. След това обръщате кюфтето. Още 4 до 5 минути и готово. Избира се гарнитурата, предварително трябва да се направи, за да може да имаме топло кюфте, студена гарнитура, картофена салата, маруля, всичко може. По същия начин. Ето така правя кладенче
Свивам, оформям топка и пека. Това са нашите шарени кюфтета. Какво повече може да се направи? Може. Към каймата могат да се сложат и други неща, но това е една гарантирано успешна формула и комбинация от продукти. Ето така. Притискате и печете. Щом основата побелее, кюфтето може да се обърне. Ето го. Прекрасна шарка, прекрасен вид, прекрасен аромат. Ето по този начин ще продължа. Следват продуктите, специално за вас. А сега може да видите и рецептата. За 4 порции взимам една малка глава кромит лук, половин килограм кайма, една супена лъжица соев сос, чайна лъжичка чубрица, може и риган, магданоз, сол, черен пипер на вкус, 2 кисели краставички средно големи, 100 грама кашкавал и няколко супени лъжици олио за намасляване на тигана или скарата. И да обобщим приготвянето на кюфтетата. Нарязва се наситно кромит лук. Той се слага в купа, където и каймата. Добавя се соев сос и се подправя с чубрица, смлян пипер и се посолява. Умесва се добре каймата, като се налива 100 мл вода. Киселите краставички се режат на малки купчета. Добавят се при каймата. Умесва се още веднъж и се оформят кюфтета. В средата на всяко кюфте се слага малко настърган кашкавал. Така то се затваря, дава му се плоска форма и на загрят крил тиган се пече до готовност, като се обръща. Добър апетит!